Здравейте, хора! Вижте, можете ли да се опитате да познаете какво съм си поръчала? Така, това е много хубаво. Ето да го отворим. Аз вече го отворих само един път да ги разгледам, но не съм отваряла още плаката. Той пристигна преди 1 час. Никола, кажи, откъде го взехме? Взехме го от Sunday Habit, поръчайте си го, защото може да вземете първа и Никола ми го подари за именния ми ден, защото вчера беше бъдни вечер, а днеска ми е именния ден. Нали, Никола? Да, беше така, защото... Сега Никола ти отвори плаката, Да, защото и Никола има същия. Той има същия Никола, но той е в тях. Вау! Не съм виждала плаката. What? Има автографи! Ето Да. ги автографите. Да, и там пише Sunday Habit, поръчайте си го. Тук какво пише според вас? APG, Gamer. Ето данката, това е Анди, мръсните кутисти, всичко. Които не приличат много на истинските, но както и да е. Ето тук Книгоразделител. и ето ви правилата, за които Можете да сканирате кода, точно сега ще ви го оставя. Ето тук, така ще ви го оставя малко да го сканирате. Изчакай малко за малко. Сканирахте ли го? Айде, стига толкова. Така. Това, според вас, какво е, Никола? Разкажи за това. Това Че са... мен ме мързи Не. че аз тук ще Добре, ти разказвай, а пък аз Това тук ще... са мемори, карти на 99 нощи в гората. Има всякакви неща. Поръчайте си ги, защото те са много. Тук има на козата прилепа, истинския елен, совата, вълкът, морковът, това фенерчето и зайците, които винаги там се бият за храна. Това, ето тук е диамантина чест от играта. Да. И това е с него байома, където култиста стои и държи меч. А това е, тук можете да ги разгледате всичките. Тук има един на факла, който е супер як, но на мен лично от всичките тези, Никола, на тебе кое ти харесва най-много? Покажи го на хората. Най-много ми харесва диамантина чест, пълните с пълна диамантна мина. И тук ето Не, чакай аз да кажа. На мен от тук всичко ми хареса, също като на Никола, защото това е диамантен чест и получаваме много диаманти. Да, получаваме 5 диаманта. Да, това е супер много. Телефон звъни! Добре!